Здравейте, приятели! И така, да видим каква е енергията за това колективно четене, какво ще ни кажат нашите карти за хората, които гледат това видео. На дъното на дека имаме най-дъначащите, което означава една такава тържественост, едно такова, как да кажа, да се оставим на вълните да ни водят на там, на където е предназначено за нас. Да сме добри като делфините, като животни и да сме в един синхрон със себе си, с това, което желаем и да се отдадем наистина на живота да ни отведе за мястото, което е най-добро за нас. Това ми говори тази карта като една енергия, която е наистина много хубава. И тук, ако може да видите, имаме едно такова духче, една такава защита, която ни е хванала така за ръката и ни води на най-доброто място, за което заслужаваме да бъдем. Другата част от картите, които при разбъркването ми сами паднаха, са 6 на брой. Първите две са 3 меча и 3 копия, което също е една много добра енергия. Тези карти, този дек е нов. Смисъл, аз го имам отдавна, но в момента за първи път правя четене с него и за първи път го усещам наистина близък до мен. Допреди това някакси винаги го ставях на една страна, но наистина е дошъл момента, който много ми говори тези карти в момента. 3 меча. Толкова красиво и толкова, как да кажа, все едно, не знам дали наистина е така. За мен, все едно човека е под водата се намира. И от тук с светлината и с цветята му се пълни длънта с тази положителна енергия. И с чашата директно тук, която е меча, е като образувана някаква чаша, се запълва абсолютно всичко, което означава, че някак си ще ви дойде някаква енергия, ще ви дойде някакво прозрение върху нещо, което вие сте се концентрирали, което сте си го фиксирали така като нещо, върху което работите много. Вложили сте много, надявате се, нали, да се увенчае с някакъв положителен резултат, с успех и така нататък. И така сега всичко ще си дойде на мястото и това нещо ще бъде едно цяло, ще се осъществи този резултат. И тук с 3 от копия жезли по същия начин е много спокойна тази карта, тази енергия, която картата излъчва. Тук не знам дали това са камъни, но на мен ми изглеждат като една костенурка. И тук виждате, има едно коте, което е закачливо и игриво и едно спокойно море или океан, каквото и да е, един хубав залез, едни птички се реят в небето. Едно такова, все едно сме погледнали напред и душата ни е свободна, душата ни е спокойна. Движим се с една такава стабилна, може да е бавно, но е стабилно, както костенурките. Може да се движат много бавно, но къщата им е винаги с тях. Те се намират винаги тази защита върху тях си, това спокойствие, тази сигурност, защото каквато и да е опасност нещо да стане, хоп, те се прибират вътре и са скрити, и са защитени. И така по същия начин, нали, вие се чувствате. Каквото и да става около вас, каквито и обстоятелства вече, нали, да дойдат, вие имате тази основа, вие имате тази сигурност, постигнали сте едно такъв баланс, постигнали сте нещо като солидна основа, като фундамент, върху което се чувствате сигурни и по-спокойни за напред. Третата ни карта е глупакът.
Тук имаме, както виждате, едно дърво и едно лунно слънце затъмнение, по-скоро, нали, искам да кажа. И там под дървото е един човек, който е извървял, нали, ето този път, като на сянката на дървото, нали, се пуска толкова напред, като озарява един нов път за нас. Може би не изцяло, нали, се вижда в момента, в дадения момент този нов път или нали, нещата, които вие искате да постигнете. Нямате пълната визия, не знаете конкретния отговор, може би, нали, какъв ще бъде резултата, точно как ще изглежда, нали, крайният. Но вече имате някакво такова прозорче, в което виждате как се нареждат малко по малко нещата и със следващата ни карта 2 от пари се постига един синхрон, постига се един баланс и то така доста бързичко с това зайче, което имаме. Със следващата ни карта Асо на паричките на пентаклите, виждате как около този пентакъл, около тази пара се оформя една паежина и тук, както виждате, се образуват и другите кръгчета, другите парички. Много хубава енергия. Това означава, че за напред да продължавате да преследвате това, върху което сте се фокусирали, да работите около това нещо, да си давате, нали, енергията, нещата ще прогресират към по-добро, към развитие и наистина с последната ни карта, която излезе на магиосникът, наистина това зависи само от вас, от всички усилия, които ще положите за напред, ще продължите да градите, да оплитате тази паежина, да я разширявате, да може да се развива нещото, да ви носи удовлетворение, да ви носи финансова стабилност, да ви носи каквото е идея, от което се нуждаете. В случая за всеки различно ще резонира, зависимост за какво става въпрос. Дали ще е в работа, дали ще е в лично взаимоотношение, дали ще е в налично със себе си, нали, човек да намери себе си, да е спокоен, да намери чистата си мисъл, да намери пътя, по който да върви напред, нали, кой за каквото си резонира, продължавайте в същия дух. Всичко зависи от вас, всичко зависи от начина, по който ще продължите, ще погледнете към ситуацията и към нещата. Нали, пак казвам с глупака, ново начало, но пак вие сте си тук сам с магиосника, нали, пак това вие си зависи от вас, нали, всичко това как ще се развият нещата. С първите две карти, нали, с 3 от меча и 3 от копия, една стабилност, една лекота, едно спокойствие, една помощ от Вселената, от всичко. Наистина един баланс, който ни обзема. Да видим какво още има да ни кажат картите, какво е нужно да чуят хората, които гледат това видео в момента, какви съвети ще си дадат от картите. Така. Много добре. Да. Значи, имаме 3 от парички и имаме това е кралят на мечовете, което означава пак, както казвам. И тук с 3 от парички, значи това означава, че работите върху някакъв проект. Виждате как тук майстори се всичко, има раздвижване, може би някой ще ви помогне да го осъществите по-бързо това нещо. Вижда му се края, вече ето почти, нали, само тялото остава, отработваме последните детайли, последните неща върху, нали, пак казвам, кой за каквото е. И с краля на мечовете всичко е с вас. Вие сте човека, който има силата, държи инструментите и има целеустременост, знае се какво искаме и какъв, нали, искаме да бъде крайният резултат върху всичко това, което работим. С пак
Тук все едно се намираме в небето, стъпили върху облаците и тук пак имаме помощта на Вселената, на ангели, на Бог, на кой каквото си е. Нещата се нареждат и на дъното на дека имаме 10 от чаши, което е една такава запълняемост във всички положителни насоки, във всички сфери на духовното, на чувствата ни, на емоциите ни, на това да се чувстваме щастливи, спокойни, както казах, с първите две карти ни обзема едно спокойствие, една пълнота. Чувстваме се в резонанс с света около нас, в който ни заобикаля. Може би за някои ще бъде много така значимо да примерно виждането на дъгата, както е тук, пълнолунието. За други, нали, примерно животни, котка, нали, който има или види случайно, нали, ще е знак. За трети цветя, като лили, водни, като, как да кажа, да, нещо свързано, нали, също с морето, с океана и, нали, с тази пълнота на тези 10 от чаши с тази карта, един семейно ориентирани хора, нали, които имат проблеми, всичко ще бъде събиране на семейството, спокойно семейен живот, една такава благодат, едно супер спокойствие, супер така добра енергия. Ще се чувстваме така, както отдавна не сме се били чувствали. Много хубава енергия, много една такава спокойна, чиста и наистина, как да кажа, това е все едно да излезеш, да погледнеш залеза, да видиш дъгата, да се усетиш шума на вълните или просто всичко тези карти излъчват една такава спокойствие, една пълнота, една хармония във всякакъв вид отношения. Също, нали, в работата, в развитието на проекти без спънки, да работим, да продължаваме в същия дух, да си плетем мрежата около нещата, които на прав път сме и абсолютно всичко върви както трябва. Много такава, наистина, чак аз се заредих с това спокойствие, с тази хармония. Излъчвам вие и на вас, дано всичко да се нареди така, както картите показват. И обичам ви до следващия път. Благодаря ви много.